Здравейте, аз съм Розалина. Аз съм анимирана рисунка, създадена от Иринка, за да дам глас на музиката в този терапевтичен канал. Иринка е ерготерапевт, специализирана в арт-терапия и музикотерапия. Тя избра моето име, за да символизира чувствителността, хармонията и мекотата на звука, като роза, която се разтваря листенце по листенце, оставяйки хармонията на музикалните ноти да разцъфне, докато сърцето плавно се носи във водата, люлено от спокойния ритъм на емоциите. В този канал моята мисия е да водя вас в света на музикотерапията. Чрез музиката помагам на тялото и ума да открият баланс, регулация и благополучие. Музиката въздейства директно върху мозъка и нервната система, като ни отвежда в различни умствени, емоционални и физически състояния. Нашият мозък функционира чрез мозъчни вълни, като всяка от тях е свързана с определено състояние на съществуване. Когато слушаме музика, която стимулира делта вълните, навлизаме в състояние на дълбок сън, физическа почивка и регенерация. Това са мелодии, създадени да ви помогнат да заспите и да възстановите енергията си. Тета вълните водят към дълбока релаксация, въображение, творчество и вътрешния свят. Те са подходящи за медитация, визуализация и състояние на сънуване. Алфа вълните носят осъзнато спокойствие и емоционален баланс. Те помагат за намаляване на тревожността и стреса, създавайки усещане за вътрешна стабилност и хармония. Бета вълните са свързани с внимание, концентрация и учене, като подпомагат фокуса и продуктивността. А гама вълните подкрепят паметта, умствената яснота и по-високите когнитивни процеси, като допринасят за ученето и умствената стимулация. Моите видеа имат следните терапевтични цели: регулиране на нервната система, намаляване на тревожността и напрежението, подобряване на качеството на съня, повишаване на концентрацията и паметта, хармонизиране на емоциите чрез звук. Всеки звук е вибрация. Всяка вибрация общува с тялото и ума. Позволете си да слушате. Позволете си да усещате. И оставете музиката да се погрижи за вас. Очакваме ви в YouTube канала ни.